Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играеме Insight и продължаваме оттам, дето стигнахме. Така, естествено минахме онова простотия с завъртането, спря да ме гони оная камера и сега да видим как да се измъкнем от тук. О боже, надушвам кучета, по-скоро ги чувам. Да видим обаче какво ще направим. Куче! А, фак. Рън, бич! Рън! Уху! Добре, този път оживях. Измъкнах се от това кученце. Фак. Уху! Рект, доге! Рект, доге! What the fuck? О! Мале! Как ще се остана там? Бай-бай, доге! Измъкваме се! Така. Мерси, брат! Не ми трябва повече твоята помощ. Така. Сега това какво трябва да ли го бутам? Също смоли да го хвана, бе? Мога, значи ще трябва да го мъкна добре. Хоп! Сега какво пак трябва да ме мъкнеш? Добре! Нямаш грижи! Ще успя да се хвана обаче? Много тъпо направих, май. А, добре, хванах се. Чакай сега, брат, хващай! Преминаваме нататък. Като някои ненормални ти сме точно. То не че сме нормални, де, но... Чай сега. Паднах. Аха! Значи това ще го докарам до там. Това ще го докарам до тука. Ще се кача. Ще се хвана и тук. Охо! Hello, my friend! Излиза сега пак друг приятел. Хе-хе-хе-хе. Готина игра. Тука 1000 приятелчета излизат. Така. Така. Това е готино. Началото трябва обаче малко да се помисли, защото веднага не мога да се сетиме. Аз къде разнам, че някакъв ще издикне тука от тази кутийка. Така. Със звука на играта. Чакай, бе! Е, брат, ужас. Чай сега. Трябва да бутна това чудо. Добре. Чайте да изплуваме да не ме атакува някаква куаса. Че ги знаем, че ги има тук някакви кръвожадни кученца. Фак. Така. Ами... Аз не виждам какво мога да направя тук. Момент. Въздух. Потапяй се. Пич. Как да те измъкнем от тук сега? Да, ми обясни. Трябва да намерим нещо малко дъното и да го изкачим. Това тук ми хареса как изглежда. Нагоре!
Така. Давай сега, греби, греби. Браво е. Заедно с това обаче не мога да се потопи, за жалост. Ехе, ти много далеч база, като тира до там. Това по инерция не може ли? Не. Да, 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 друг път. Би трябвало да може поне маничко. Е, за един сантиметър. Чай, че се затиснах, качи се горе. Хопа, поне си скъпах. Тъй сега. Да видим. Какво се е да добре, ще къртиме шахти явно. Бум, бич. Оу, бутонче. Хопа! Сезам! Отвори се. Браво. Още едно бутонче. Хопа! Добре, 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 добре. Сериозно, сега пак трябва да се потапям. Нали, аз не видях обаче къде има нещо. Така. Чакайте малко. Абе, аз така дали няма да успея да скача, то май точно така трябва. Така изкачваме се иска. Ау, чакайте, е тук има нещо. Това пък изобщо не го забелязах. Леле, мале. Това изобщо не го забелязах, така да видим тук какво мога да измъкнем. Пък това... Оу... Добре. И какво трябва да бъде това? Къде трябва да ме води? А? А! Защо ми беше тази простотия? Добре, това осложнява нещата сега. Как мога да се хвана за една ръчка? Какво трябва да направя, за да се хвана на една ръчка там? Интересно. Я да видим тук. Добре! Направихме го. Както казах точно това и си мислех. Направихме го сега да видим какво следва. Онова е било просто и така. А, не е било просто и така. Сега трябва да изкараме пък това. Е, брат, сега как да те дръпна. А, добре. Така, бутай, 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 Power Man. Доста бутан има в този епизод, но какво да се прави? Така. Време е. Айде. Опа! Спайдърмен! Уу, сега трябва да се катери по това. А, така. Точкато Спайдърмен. Някакъв про. О, ето ги долу. Те си извънземни. Уху, спайд. Трябваше да застана на тръбата. Трябваше да застана на тръбата. Добре, сега поне го разбрах. Там не се вижда. Брат, брат, спри. Пързалка! Така. Фак! Как се върти той? Много съм бавен, честно.
Бай-бай, пичове! Хора, аз мислям до тук да приключвам с този епизод. Надявам се да ви харесал. Ако е така, мога да го харесате, оставите ми коментар и да се борите за моя канал, за да ме следите всеки ден. Бори, чак с мен, ще си месеша клип. Чао! People say football never changes. EA Sports. It's in the game. We see it differently. Football has changed.